Здравейте хора, това ми е кучето. Ще го сваля, защото и на него му стана. Но при малко си играх. Сестра ми е тук. Това е замръзнало, валяла е сняг. Натам по-навътре е затрупало много. Чак до колената ми е затрупало бутонец. Ето, даже не мога да си откъсна, защото чак тук. И ето, много се радвам, защото заваля сняг. Утре в училище, понеделник, ще си играем с мои приятели. Ето кучето замръзна. Сложихме го тук на параваза. Много се радвам. Утре ще си играя с мои приятели. Днес е много студено. Аз измръзнах. Много заваля. Много заваля. И така, това сестра ми прави се. Аз ще гледам да го щупа.